Добър ден на всички! Ще представя на вашето внимание един поглед върху обучението на студентите от специалност зъботехник в Медицински колеж Варна към Медицински университет по съвременните CAD-CAM и 3D принтиращи технологии. Медицински колеж е част от структурата на Медицински университет Варна и като такъв той подготвя здравни кадри по 8 медицински специалности, една от които е зъботехник. През изминалата 2017 година ние чествахме 75 години от създаването на Медицински колеж Варна. По този повод бе написана и издадена книгата «Историята, свидетел на времето» от професор Близнакова, директор на учебното заведение. Макар и сравнително отскоро, на фона на 75 години, от които е основан Медицинският колеж, профил зъботехника е с история едва 40 години, което също не е за подценяване. Преподавателският състав в профила има своя опит и желание да обучава настоящите и бъдещи студенти в унисон с съвременните технологии, апаратура и инструментариум. А нашият профил, макар и не толкова, нали, на фона на тези 40 години, има своите традиции, тенденции и перспективи. Доказателство за тези традиции са именно множеството успешно реализирали се наши студенти, вече действащи зъботехници в реалната практика. Това, което бих желала да презентирам, е самото обучение на нашите студенти в контекста на темата на семинара, а именно да обърна внимание на съвременните аспекти от обучението на нашите студенти, на новите технологии, които ние внедряваме в обучението, и ще обърна внимание също на проектите, в частност на проекта 3D принтиране, който съдейства за обучението на студентите и приложението в практиката, което е от съществено значение, т.е. това как ние подготвяме нашите кадри, как те се реализират в практиката, ще чуете мнения на водещи специалисти, професионалисти от град Варна. Обучението в Медицински колеж по зъботехника е едно от водещите обучения в колежа. И тъй като през изминалата учебна година ние бяхме в процес на програмна акредитация на специалността и излезе решението на НАОА, според която ние получихме много висока оценка, 9,5 от максималните 10. И всъщност, за да получим тази висока оценка, голям принос има наистина съвременната база, с която разполага Медицински колеж за обучение на своите студенти. Освен на базата, съществено значение оказа и за тази висока акредитационна оценка и актуализираните учебни програми по водещи специални дисциплини. От тях технология на зъбните протези, формираща дисциплина, зъботехническо материалознание, апаратура, инструментариум, учебна практика по технология на зъбните протези. Освен това, създадохме и две нови свободно избираеми дисциплини. Към момента се наблюдава така значителен интерес на първокурсници към тях и те са в контекста именно на това съвременно обучение с CAD-CAM и 3D принтиращи технологии. Проектът, който стартира в края на 2014 година, 3D принтиране и приложението му в съвременните методи за лечение в протетичната дентална медицина, оказа съществено въздействие не само върху, даде възможност по-скоро, не само да бъдат осъществявани редица от научно-изследователските дейности, които бяхме заложили по програма, но също допринася и за обучението на нашите студенти, именно с денталният софтуер на 3D принтиращата и сканираща система 3Shape от конфигурацията. Аз сметнах, че ще бъде по-уместно, за да добиете
така да кажем, обективна представа за същинският начин на обучение или по-точно в отделни аспекти от това обучение, да подготвя видеоматериал, който проследява именно как се извършва това обучение. Една част от кадрите са по време на обучение в сградата на медицински колеж в зала 216, където е позиционирана CAD-CAM системата Еверест, а другата част от кадрите е тук в дентална медицина. Да, благодаря ви. Имам удоволствието да ви представя учебно-научен сектор за биотехника. Нашите студенти се обучават в продължение на 3 години, завършват с професионален бакалавър, като професионални бакалаври, което им позволява да се реализират като ръководители на самостоятелно медико-технически лаборатории или да продължат образованието си като специалисти в здравните грижи. Обучението е 3-годишно, всички учебни планови програми са съобразени с държавните изисквания, с единните държавни изисквания и дипломата, която получават при завършването, може да се признае във всички европейски страни. Първо трябва да отлеем модел с подвижни пънчета, с цокли. Нали, на модела се поставя в този скенер, сканира се и чрез скенера прехвърляме сканираните детайли на модела в софтуера на компютъра, който ще направи дизайна за самия скелет, който ни е необходим. Имаме детайлите на сканираните елементи, трябва да си изработим восъчната конструкция или конструкцията, която ще изрязваме на CAD-CAM системата. Имаме триизмерен образ на детайлите, създаваме спрямо подвижните пънчета, спрямо съседностоящите зъби, спрямо талона на липсващия зъб и спрямо антагонистите. Създадения софтуер в създадения файл се прехвърля от сканиращата система и от софтуера се прехвърля в машината за изрязване, която е CAD-CAM, нали, системата в колежа. Да се преместим тогава. С готовия файл поставяме в режещата машина съответната бланка с необходимия материал и с съответната шина. Ако можем да изрязваме PMMI материали, може да изрязваме циркониеви материали, пластмасови материали, восъчни, всякакви детайли. Благодарение на получения файл от 3D предварително подготвения, от 3D системата подготвения файл, съответно цифрово машината изрязва с помощта на фрезите и с помощта на материала, който е поставен в самата шина. Здравейте! Намираме се в факултета по дентална медицина в зала номер 70. Това са студенти специално зъботехник, първи курс от Медицински колеж Варна. Във връзка с актуализираните учебни програми по някои от задължителните дисциплини, една от които е технология на зъбните протези, нашите студенти идват тук и съответно те бъдат обучавани за работа с софтуера на конфигурацията и за сканиране, съответно за дизайн на конструкцията и как се пренася файла, за да може той да бъде принтиран. Това, че е по проекта с любезното съдействие на фонд научни изследвания, закупена апаратурата, просто съобщавам. И сега ще видите наши студенти, първокурсници, които демонстрират някои от своите вече умения, макар и все още твърде плахи, допускат някои неточности при формулировката на това, което извършват като операция, манипулация, но това не е толкова съществено. Важно е, че те, въпреки всичко, се справят с възложените им задачи. Основните компоненти на скенер са видеокамера и проектор. Сканирането се извършва чрез въртене, като сканира всички анатомични особености на дадения обект. Тук в скенерът
се поставя нашия отпечатък. Така, трябва да се постави неподвижно и стабилен. След което на програмата се попълва фиш, чрез който се настройват различните особености на дадената препарация, която има на отпечатъка. Попълват се имена. Препарацията на зъбът, който ще направим. И след което ще използва софтуера, за да може да отбележи от какъв материал ще бъде дизайнирана съответната конструкция, изработена, извинявам се. В случая той трябваше да направи PMMA материал, да отбележи 6-7 всъщност моя зъба и трябва да направи скана на този еластомерен отпечатък. Поставил съм отпечатъка в коректна позиция и започваме сканирането. След като сме направили нашия първи скан, можем да направим по-детайлно сканиране на нашия обект. Казвам се Мартин Петров, първи курс в медицински колеж Варна, зъботехник. И след приключването на сканирането започвам с дизайна на коронката. След приключването на сканирането преминаваме към дизайна и в момента изрязваме ненужната част. Извършва така нареченият моделаж или използва програма за моделиране, която е част от денталния софтуер на системата. И тук проследява отделни моменти от този дизайн, който трябва да бъде извършен. В смисъл, това е преди дизайна, извинявам се. Тук проверява отделните стъпки. В случая това е артикулацията с антагонистите, отцветяването в различните там нюанси, зелено, синьо, т.е. не е синьо, извинявам се, червено и жълто, показва това е индикатор за контактите. Когато те са плътни, много плътни е червена светлината, когато са жълти не толкова и вече зелената зона е така добра, да кажем, но би могло и в жълтата да бъдат тези окузални контакти. Може да очертаем границите, ако нещо не ни хареса. Вече е моделирана нашата коронка и ние можем да я дообработим. Тук вече моделиращата програма използва инструменти за това, демонстрира някои от тях, как те позволяват бъдещата реставрация, макар и все още дигитална, да бъде премествана по посока оклузално, апроксимално, след което, манипулирайки с мишката, ние също може и с клавиатурата това, но с мишката тези опции са по-лесно изпълними. Показва кои инструменти за какво се използват. Имаме за увеличаване на повърхността, за редуциране, за коригиране. И общо взето това е. Казвам се Елица и съм студент първи курс зъботехник в Медицински колеж град Варна към Медицинския университет. И днес ще ви представя 3D принтера от системата 3Shape. След като е сканиран и дизайниран нашия модел, го прехвърляме STL файла чрез флашка,
към нашия 3D принтер. Пълним ваничката с течен фотополимер, след което я затваряме и стартираме програмата. След като е готова нашата конструкция, я почистваме на ултразвукова ваничка, след което я поставяме в този уред за допълнителна фотополимеризация от 15 до 20 минути. Ще бъде принтираният обект. Вече тук е последният етап, в който готовата конструкция се освобождава от скарата, почиства се отделно и на ултразвукова ваничка и се връща към един апарат за допълнителна или по-точно за окончателна полимеризация, фотополимеризация на бъдещият обект. В случая това са зъбопротезни конструкции, нашите реставрации, които използваме за лечението на пациентите, нуждаещи се от това. Тези кадри, които вие успяхте да видите, те са един поглед върху нашето съвременно обучение по зъботехника в контекста на непрекъснато развиващите се дигитални технологии в областта на съвременната дентална медицина и зъбопротезиране. Макар и казвам пак за пореден път, все още допуснати неточности по повод на терминология или нали, недостатъчни мануални умения за работа с денталният софтуер, това е едно начало в обучението на нашите студенти по зъботехника, което, разбира се, ще продължи нататък и те в резултат от собствената си мотивираност, желание, ще продължат да се усъвършенстват. Този слайд, да кажем, има за цел да направи едно обобщение на всичко казано до тук, в смисъл, че тези денталните технологии търпят своята еволюция. От далечната 1970 година, когато стартира първите проекти на Дюрет на Принстън за обучението, т.е. не за обучението, извинявам се, за дигиталното или по-точно едно и също компютърното конструиране и произвеждане на съответни детайли, до днес те непрекъснато се усъвършенстват и развиват и тенденцията е именно към пълна дигитализация на процеса. Тоест, в първият етап този интраорален цифров отпечатък, тъй като вече знаем навлизането на интраоралните скенери, елиминира голяма част от ръчните операции, също и възможността за допускане на грешки при снемането на отпечатък с конвенционален отпечатък от протезното поле. Това, разбира се, води до прецизиране на дейността, до голяма точност на бъдещата реставрация. От този интраорален цифров отпечатък се преминава директно с помощта на съответния STL файл, за който споменахме, към виртуалният 3D модел. Този модел може да бъде съответно създаден и като реален, отново с помощта на цифрови технологии. Може да бъде фрезован, 3D принтиран, както показахме, или пък синтерован. Това вече е пожелание на оператора и на предварителният клиничен замисъл за изработване на съответната реставрация. След като имаме виртуален модел, ние съответно ползваме софтуера на програмата, с помощта на който моделираме бъдещата реставрация. Избираме отново материала, това проследява, защото аз не очаквах, че ще се наложи да говоря на предходното видео, затова тук бях подготвила да не повтарям информацията. Всъщност там третата стъпка е именно този виртуален 3D моделаж. И когато всичко е съобразено, преценено, според предварителният клиничен замисъл, преминаваме към последният етап. Това са производствените технологии. Казвам, когато всичко е абсолютно дигитално, можем със съответният файл веднага към камчаста да бъде фрезован съответният скелет, който може да бъде от циркони, PMMA, може да бъде от полиетеретеркетон и съвременните нови материали. В крайна сметка това отново е според индивидуалният клиничен случай и решението на екипа. Лекар по дентална, зъботехник и пациента също е част от този екип. Това накратко проследява тенденцията, която наистина се забелязва, че всичко върви към пълна дигитализация. Тази тенденция има своите предимства. Някои от тях, да кажем,
Първо, тя спестява много от тези ръчни операции. Сещате се, нямаме модел, нали, необходимост да отливаме по конвенционален път и така нататък проследяваме. Значи първо спестява множество ръчни операции. Също неточностите, които се допускат по време на ръчните манипулации, да кажем. Следващият момент е, че самата конструкция е в пъти по-прецизна и точна и не на последно място пестим време. Това е като предимство по отношение на дигитализацията на производството на съвременните зъбопротезни конструкции. Сега предвидила съм и още един видеоматериал за това, защото обучението, което ние осъществяваме в колежа на нашите студенти, то в крайна сметка има за цел да ги подготви като едни бъдещи професионалисти, които трябва да се реализират, извинявам се, успешно. И затова съм поканила и всъщност получих съдействието на двама от водещите професионалисти в град Варна, господин Константин Филоковски, той е и гост в момента, и господин Николай Ников. Посетихме техните лаборатории и те имаха желанието да споделят своето мнение относно обучението на нашите студенти, относно тяхната готовност, да покажат своите лаборатории в контекста на тяхната много високотехнологична апаратура, с която разполагат. И не на последно място е, че те, освен че са много добри, отлични специалисти, професионалисти, са поели ангажимента и да обучават някои от нашите студенти по време на тяхната учебна практика и на техният производствен стаж. Понеже колежен дава стабилна теоретична подготовка, изучават под ръководството на своите преподаватели на анатомичната среда, в която в последствие ще прилагат уменията си, там се запознават с инвентара, който е необходим за една лаборатория, апаратура, инструментариум, опознават материалите, които са подходящи за технологиите, които в последствие имат да прилагат, но ползата в една работеща лаборатория е това, че те излизат от академичната среда, в която се развиват докато са в колежа, и попадат в една реална, в която вече добиват умение за боравене с чисто човешките аспекти на професията. Това е малко по-сложно, понеже касае комфорта, който ще бъде създаден за отделния клиент. Продуктите, които създаваме в една лаборатория, са уникални, те са персонифицирани до такава степен, че стават част от нашия пациент, част от ежедневието му. Като за да се случва това, трябва да се съобразим, да познаваме принципите на пасивната годност на конструкциите, които създаваме. Трябва да много сериозно да вземем предвид естетическите нужди на пациента си. И когато успеем да ги удовлетворим, това е начинът, по който дигаме качеството на неговия живот. Това в крайна сметка, това е смисъла на нашата професия, да подобрим качеството на живот на всеки един отделен пациент. Още веднъж благодаря. Това са кадри от зъботехническата лаборатория по време на процеса. Има на сканиране. Тук виждаме, че е Сирона. Скенера. Да, бивш наш студент, който вече се реализира успешно в лабораторията. Колеги,
Да, всъщност, тъй като те си работеха в... имаше си производствен процес, когато ние отидохме да заснемем своя видеоматериал. Това е момент, в който имаме готова муфа и ще бъде поставено блокчето с Емакс, нали, керамика. Да, за да може да бъде пресната тази корона или мост, каквото са си заложили в муфата, в формата. А тук наши студенти, които в момента се обучават там по време на своята учебна практика, и те са обект тук на видеоклипа. Това са вече бивши наши студенти, реализирали се там. Ето тя прави това сканиране. Този скенер, за разлика от нашия, нали, той пак е лабораторен, но на 3Shape Doll, което е, нали, нашият скенер, той е с камера, затваря се, а тук е открит и се вижда точно процеса на сканиране, тази LED светлина как обгръща от всякъде модела и съответно се прави съответния скан на обекта. Това е работен модел, може също да бъде отпечатък, еластомерен, в принцип е същия. Важно е обектът да бъде добре фиксиран, за да може при тези въртеливи движения да не стане някакво преместване и съответно ще се опорочи точността на бъдещото сканиране. Техният софтуер, InLab беше, нали? Да. Нашия 3Shape на други конфигурации може да бъде ExoCAD, той е по-универсален, да кажем, софтуер. И всъщност тук е много така видимо, нагледено е как става самото сканиране. Съответно на монитора на компютъра виждаме готовият скан. Това вече е в другата лаборатория на господин Николай Ников. Там отново виждаме тази съвременна високотехнологична апаратура и оборудване. И той също ни съдейства, за да направим тези кадри. Собственик и управител на самостоятелна медико-техническа лаборатория. Лабораторията е основана през 1995 година. От тогава до сега има две пререгистрации, последната, която е 2001 година. В моята лаборатория, още от самото начало, се използват най-нови методи за направа на зъби. Като също така работят добре обучени специалисти в сферата на металокерамиката, безметалните конструкции, моделното леене и снимаемите протезни конструкции. Аз съм възпитаник на Медицинския колеж град Варна. Още от основаването на лабораторията при мен се обучават студенти, стажанти, първи, втори и трети курс. Като всичките тези студенти са много добре теоретично подготвени, имат голям интерес към нещата. Ето това, което можете да видите тук пък в скенера е поставен цял артикулатор, нали? Видяхте, колеги. Той в другия може на господин Филаковски, но просто в този случай той направи такова демо, да видите. Сега не винаги предимство е предимство, когато ние имаме STL файл с съответният отпечатък, да почнем да моделираме върху него. Понякога дори е наложително ние да си създадем реален модел. Съответно тук и модел, и антагонисти, и са включени в артикулатор, който пък след това е сканиран, за да може да се продължи с следващата моделиращата програма на софтуера. Той мисля, че с ExoCAD казва, че работят. Да, да си довърши вече реставрацията и в последствие тя да бъде реализирана на камчаста. Той ще покаже и неговата милинг машина за фрезоване на съответните конструкции. Цифров скенер, зъботехнически скенер. Те са заснети, моделите.
И със специална програма се превръщат в цифрови файлове. След това могат спокойно да се работят в моделираща програма, в случая ExoCAD Dental. Искам да кажа нещо за две приказки за този скенер. Той е най-ново поколение скенер на фирмата Medit, T500 се казва. Той се отличава с висока точност, бързина и прецизност. След като се моделират конструкциите върху в моделиращата програма, следващия етап е от дигитални те да станат реални. Това става по два начина. Първият начин за превръщането на тези конструкции чрез 3D принтера. При 3D принтера процесът е адитивен. Тоест от частици, прислепването на частици се получава крайния резултат. Преди 3D принтера процесът е адитивен. Крайната конструкция се получава чрез слепването на частици посредством светлина или лазер. Това е малко по-съвременно като техника. Затова все още мисля, че търпят развитие като в денталната област. Но с него успешно принтираме модели, алайнери в ортодонтията и хирургични водачи в градивната хирургия. Другия процес, при който дигиталния файл става реален, е чрез изрязване от монолитен обект. Това става на CAM машина или милинг машина. Вторият начин, при който цифровите файлове могат да станат реални, е на милинг машина или CAM машина. Това е едно и също. Тук процесът е субстрактиран. От монолитно парче, чрез изрязване, се получава крайната, в случая, протезна конструкция. Материалът, с който се работи, може да бъде циркон, PMMA, пластмаса, восък, метал, керамика и други. При този метод имаме бързо и прецизно изрязване. За мен дигиталната работа в зъботехниката ми дава много, но на първо място е приоритет точността. Тук точността е константа. Ние винаги я имаме и тя не се променя. Винаги е на 100%. Развитието най-вероятно ще претърпи от тук нататък в дигиталната зъботехника. Доста голямо развитие ще има. Най-вече милинг машините в бъдеще ще бъдат с лазер, а не с фреза, както са в момента. И съответно принтерите ще бъдат по-съвременни и ще работят с повече материали. Ето, колеги, вижте как става фрезоването на материала в момента. Там се вижда на екрана в лабораторията на Нико. Лично моето мнение е следното, че макар и това да е самото начало в обучението на нашите студенти с тези съвременни технологии, съответно и софтуера, който те предлагат, това е едно въведение, това е едно начало, което безспорно ще им окаже благоприятно въздействие. А вече от тук нататък те, следствие на своята мотивация, на своето желание, разбира се, ще продължат да се доусъвършенстват, за да може, когато в един по-късен етап след своето дипломиране,
да могат да се реализират действително успешно. Така че аз мисля, че това е полезно, макар и да имат те компютърни умения, тъй като съвременното поколение няма такъв, който да няма такива. Все пак тук си е по-специализирано, макар и следвайки стъпка по стъпка тая програма. Но въпреки това се изисква и допълнително така да се занимават и да се обучават. При завършването си нашите студенти, абсолвенти, по време на тържествена церемония получават своята диплома и почти всички от тях се реализират успешно в практиката. Разбира се, има някои, които желаят да продължат обучението си тук, в факултета по дентална медицина. Също има и други, които избират пътя на академичното развитие.